Хора, здравейте! Днес Сашо ще скача. Това няма да го качвам в YouTube, защото е друго видео. Така, давай Саше. Давай Сашкин. Айде да те видим. Какво ще направиш? Само да ви покажа. Това е наше село, голема ръкавица. Его идва, печелиш си я идва. Дай. Оп, браво е! Амортизьорите се прибраха до край направо. Беше много твърдо. Я виж, има едно трикче при него. Той може да сменя едно тук, да си нагъва амортизьори. Аз сега направи да видим как са. Вижте сега. Много трудно се натискат. И сега са обикновени. Той има 12 скорости май. Да, 12. И отпред е 13. Ще тръгваш ли? Пак? Дай. Айде още два пъти. Дай машино. Коста, Пепи. Дай. Браво е! Имам още един път. Ще карам, стичам по тебе. Най-якото колело до света, което съм имал. Ух, бе! Ух, настъпах камъни. И сега той скача. Браво! Може ли сега и мене ме снимаш? Ти не прави такива екстри като мене. Снимай си нормално. Хора, ето на мене и аз тръгвам. Това си беше напълно скокче. Брат, ще се босаш пак в мене, като мина от ключ. Много хубаво колело. Като това другото. Айде да видим сега и Пепи как ще скача. Дай, Пепи! Що? Хора, Пепи си изтръгна. Аз ще скоча. Добре.